Добре, ето ми пак. Давай, то сървър бъга ще е. Давай, ето сървър бъга, виждате ли? Гледайте сега. Оп. Виждате колко бъга. То ли беше бъгавия, бе? Да, то беше бъга, бе. Аз изяснявам. Защо имаше... Има ли едно... Генчета... Да, то беше, Да, да. един TNT беше някаква тя. Да. Ай, май го. Добре. Са. Влизайки в регистрацията на мен комп тук. Аре, бе, дух Като ти. излезете ми тук. Нямаш хубаво сега. Намерих ред. Хубаво. Аз ще чакам 10 секунди, че да вляза. О, лава. Това вече няма. Добре, не трябва да влизам. С Юли си, бе. Не съм Им- се срея. Абе, имаш ли такова си, бе? Хора, исках само да проверя дали бъга в сървъра. Ама това не иска, това мисля, че беше античин. Аз имам това торча, да направи си, бе. Чеки, бе, че ми звънят по скайп, бе. Кой ти звъни, бе? Оня с женска глас ти звъни. Не, един друг. Няма ли да отваряш, нали? Добре, какъв това бък, бе? Чакай го малко. Написал му, че снимаме клип. Чакай малко. Аре, бе, ди си, бе, Силендур. Горе само е. Ей. Чай, че пак ми пишат. Окей. Аре, пак съм си забрал да си на хома, омг. Ти си лут, бе, ай. Да ти напомня да сетиш. Ще се хвърля ли добре? И сега само искам да дойда в хома. Ще Айрон, да знаеш. Ще изходя 3 Айрон. Добре, ела, взими редстоун, бе. Какво ми, бе? Освен диспенсър и какво ще правя? Ако искаш, после ще отидем да търсим малко сидове, животни, да стилваме зомбите, да стилваме... Добре, ай. Аре, бе, идваш ли долу, аре? Аре, Аре, може да ми кажеш къде копаеш тия? аз ли, бе? Да, тия. Чеки, бе, нали там трябва да си на хома. Да, ай, са ти си го минута, бе. За да запуша, и че ти махна правото да стоиш, и ще те гледа. Сет. Готово. Чи, вземам Намери айра. крестовни. Намери А? крестовна. Намери крестовна, аз ще взема кирката, бе. Аре, бе, къде е айрана, бе? У мен е, ха-ха-ха. Ай, дай го, е, искам и аз на айран кирка и Но в аз хома, копая бе. само с тъсве, аз копая само с камената. Ако намериш нещо, аз ще го взема и после ще ти го дам. Дава ли? Добре, че да се направя нови, че нямам такова све. Ама къде са стиковете? У мен е, ха-ха. В майсо е нуб. Гледай го. Тук е! Е, ти, бе. Някой от къща ли има, бе? Да, има някакъв. Ама пред къща или от къща? И се пуснах един циган. И че не се върза, бе. Че да оставя. Не, кола ще бъде опечката. Аре, айде да майваме, бе. Това, ай. Час шабак. Има ли... Ама, така си. Ела. Бедрока ли с някъде? Не. Къде си? Плава ли? Аре, аз съм надолу. Ла. Чики му, бе. Селендурено, чакай. Сендура ще е късна баща. Айта. Виждам те.
Има намиране. Искам да се... О, ред. На този клип голям, колко време ще бъде, бе? Не знам, ако искаш... Лава. Гледай каква прецаква. Ох, мъгъве! И чакай, виж. Гледай какъв прецаква, бе. Ай, рана, на плава. Ай, май не се, ще убия. Чакай, мръдни. О, лазурит, вземай го. Сега ще го вземам. О! Трябва да се прецакам, бе. Взех ти го. Това е тук напред да копай, мама ми дай кирката. Я. Ей тя. Айде, не. Ей сега чакай. Абе, що ми Мисля- дадеш кирката, бе? А? Аз я върнах. Не си ми върнал нищо. Върнал. Ух, Ей, чува, дори да, бе. дай го, бе. Ако умееш, не да бъда вината. Падай. Ей, точно. Чакай. Ще направим мост, мръдни. Чей! Сих се как. Окей. Че аз ще го взема. Нападни. Взе го. О, Чакай. И че не... Аре, бе. Аре, бе, какво стана, бе? Гледай ли го, бе? Това си от другата страна на майна. Отивай. Някаква терория от FSG Craft. Какъв то се наборили? Да, то се занимавателя на първора. Ила, виж какво намерих. Диамант. Майната ти. Дай ми го. Аз го намерих. Добре, обаче е за двамата. Всичко е за двамата. Окей. Ай, вземи го, бе. Майната ти дай. Много той уважавам. Ай, Добре, бе, айде, вземам го. Чай сега. Ти трябва. Майната. отгоре има. Добре, имам и 3 диаманта. 3 диаманта ли са? Аз имам един уме. Ай, вземи редстоун. Аз купавам напред. Обаче не се чувства. Ай, другата страна. Добре, вземи редстоуна, бе. За кой ми е? Редстоун пак. Обаче аз няма го купавам. После ще се върнем и ще ги изкупаем, айде. Доволен ли си? Добре. После ще изкупаем всички руби тук. Ама даймонда е много як. Добре. И сега ако намерим и емералд. И ще стане сериал. Снимаш ли, бе? Само е. Лагварите. Ако искам... О, Ще се... Три диаманта отиваха на вятъра. един е умение. Добре, това беше голям фейл. Благодаря, че гледахте. Чао.